Просто кратко ще ви презентирам това как се работи, а оттам нататък, като ви стане интересно вече, ще почнем да така на части да разбиваме цялата информация. Работим с различни докосвания на тяло, работим с магнити, работим с поглаждане, с потупване и така нататък. И съответно това ни дава информация. Имам пациент. Използваме визуална диагностика, за да оценим състояние на опорно-двигателния му апарат. Използваме визуална диагностика, за да разберем кои мускули при него са в състояние на хипотонус, т.е. намален тонус, и тези, които са спазмирани. Тези обикновено, към които се насочват ръцете на масажиста. Да? Тук ме боли, значи тук ще мачкам, тук ще разтягам. Определяме положение на различни части на тялото една спрямо друга. Това е всичко в следващия семинар. Определяме как се движи, динамиката му е дали оптимална или не, дали се разрушава докато се движи или се възстановява, когато се движи. В случая аз просто ще направя една кратка диагностична процедура, която включва оценка на различни групи мускули, които са свързани с органи и системи, които са свързани с други части в тялото, за които ще говорим по-нататък, и които ще ми дадат отговор. Очевидно ли съществуват проблеми в неговото тяло или те са скрити? Защото ако са скрити, аз ще трябва да го натоварвам, за да видя това скритото. Но когато очевидно, той просто няма да може да отговаря с необходимата, да кажем така, реакция на моите въздействия. И така, взимам ръката, нагоре натисните, нагоре. Лаката не сгъвате, натискате нагоре в моята ръка. Натисните. Не сгъвате, още малко. Натисните, по-силно, по-силно. Опа, тук не можем да се борим с мене. Натисните нагоре. Лаката не сгъвате, натисните. Тук горе-долу допускам, че имаме нормална реакция. Тук за мене има очевиден проблем вече. Да кажем така. Ръката не може да държи, да се съпротивлява. На мен не може да се съпротивлява. Тоест там има нещо. Това рамо не ви ли боли? Имам стара травма там. Тоест имате стара травма. Да. Добре, ето, аз не го познавам. За пръв път виждам Николай, да? Да. Но вече на мен ми е ясно, че ако дойде пациент, например с оплакване в това рамо, и ако почна да го анализирам като състоянието на тонуса на мускулите, взаимодействие и така нататък, аз вече ще знам, че има нещо. Не знам какво още, но вече има нещо. Оттам нататък ще си развия съответно анализа. Добре, нагоре, натисните. Нагоре. Чудесно. Не сгъвайте лаката. Когато сгъва лаката, това за мен означава само едно, натисните. Че той се опитва, тук също имаме въпроси, сгъвайки лаката и не запазвайки положение, което аз изискам от него, за мен означава само едно, че тялото автоматично се опитва да включи всичките ресурси, които има, за да се съпротивлява. Това не е осъзната реакция. Тоест, това е реакция на тялото, на нервната система в отговор на моето въздействие. И това е нормално. Както човек се свива, когато се страхува, така и тук. Казвам, натиснете, той трябва да натисне. С главата си разбира, че трябва да натисне. А системата знае, че не може. И тя включва различни варианти, които ще позволят той наистина да натисне. Сега ще искам, тук просто ръцете стоят, коляното нагоре, без да се изправяте. Нагоре коляно, натиснете нагоре, силно. Добре. Нагоре, натиснете. Добре, нека да се върнем към това рамо. Свийте лаката. Ето така. С тази ръка сега ще натискате надолу. И пука даже. Добре, натиснете надолу. Добре. Върнете обратно така. А сега натискате назад. Пуснете китката. Върнете. Назад, натисните. Добре, тук не работи. Дайте. И тук не работи. Имам вече две положения, в които той не може да се съпротивлява. Тоест има нещо с ротаторите, определено. Има нещо с флексорите на ръката. В тази позиция опънете. Нагоре натисните. И тук няма никой. Добре? Използвайки различни
докосване, локализациите наречени с ръката или с магнита, аз мога да определя зоната, която при съответно правилно обработване ще позволи да възстанови нормална, оптимална работа на тези мускули, които стабилизират неговото рамо. Това ясно ли? Да. Например, първо чакайте първо ключицата да видим. Ето така дръжте с ръката надолу. Не, просто хванете ключицата и така натисните надолу. Натисните нагоре ръката. Нямаме ефект. Ето така пак назад. Назад. Нямаме ефект. Значи ключицата изключваме. Тя не е виновна, не е причина. Но ще правим друго нещо. Сега. Ето тук дръжте с другата ръка. Да, само да видя. Да. Настрани натискайте. Лаката не сгъвайте. Натискайте. Не. Дайте. Аз вече ще го правя. Нагоре. Натисните. Не. Назад. Нагоре. И още. Така по-добре ли? Като сила ли? Като сила. Не сгъвайте лаката. Натискайте. Натискайте. Ето тук. Натискайте. Така по-добре. За малко елатете. Ето къде. Назад натискайте. Какво ще кажете? Натискайте. Силата се увеличава? Да. Нагоре натисните с ръката. Нагоре. Да? Дръж там. Назад. Към мен. Така, към мен. Какво ще кажете? По-добре ли? Аз не знам какъв вид травма е имало, но ето, например, намерих зона. Дали е някакво скъсване на влакната старо, дали не работещ мускул, нещо в тази зона има, което ако го обработя, аз ще му възстановя и флексори на ръката, и ротаторите, да, и абдуктори. Мога да проверя. Тук някъде? Не. Тук? Ето тук. Да, там малко. Тук малко. Кой мускул, встанете за малко, кой мускул може да е, завъртите се, кой тук може да бъде като локализация, като топография, става въпрос и за залавянето, и за, може да коремче, мускулни влакна, от тук може да минават. Латисимус долу. Латисимус още. Терес минер. Терес, да. И подмишничния? Субскапулар. Може. Сядайте. Да ги видим? Снете. Латисимус. Ето така държите към вас. Аз тегля, вие към вас. Натисните. Към вас. Добре, латисимус. Ако е латисимус, третирам го малко. Натисните. И той се възстановява. Тоест, тук мога да работя, латисимус ще се възстанови. Още малко поработвам. Болезнено ли? Чакайте. Назад натисните. Назад. И тук се възстановява. Пациент ще дойде с оплаквания в областта на рамото, които са свързани, например, с спазм в горния трапец, с спазм в малки гръдни, например. А проблема му е ето тук някъде, в тази зона, която аз ще изследвам, ще я поправя и ще му възстановя, съответно, оттам нататъка. С движение на ръцете, с ЛФК и всичко останало, ще му възстановя оптимално движение в рамото. Но преди това ще бъде абсолютно безсмислено. Защо? Защото ротаторите му не работят. И той ще продължава да натоварва тази зона болезнена с различни видове движения. Разбирате ли му? Благодаря.